Fuck Opa, are you? Не се приех. Бустмейстър, Олафмейстър. О, не, обаче не. Не се съхнапа. Не, бе! Ей! Бързо! Вау! Това беше! Вау! Чакайте, върти се! Диме, не го ли направих това? Това върти се! Мале! Човек! Еди ме бутна докато бягва във въздуха! Това беше най-епичното приземяване! Леле, през горичка! Ужас! Уу-уу-уу! Ударих това, бе! Оу! Добре, интересно, още съм, все още съм на първа позиция. Аз съм за тебе. Пичо, това беше... Там... Значи ти на дясно тръгна, добре. Да, аз тръгна на дясно. Често казано, няма никой зад мен, така че... Нашите места са осигурени за сега. Колко мили е той? 4 и нещо. Леле, мале, тук ще видим взор. Оу, това на косъм го взех. А, аз го направих горе долу, добре. Да. Така ти, дали, много ли си назад от мен или не? Не ми, виждам те, па не знам. Другите не ме виждате. Сега къде? О, нагоре, добре. О, тук си помислих, че ще се забия. Тук лорайт ли трябва? Не знам какво, какво трябва, обаче внимавай да не се забиеш. Добре. Това на мен... Не знам къде съм в момента. Тук пак лоурайче. Сега ме мина вече. Ужас. На втора позиция. О, да! Леле, няма мощност! Елементарно нещо не може да направя, ужас. Аре бе, кола! Колко е дълго, ох, минах го! Колкото спирала нагоре. То е гад и лесно, аз как се ударих първи път, не знам. Тука правя лупинги! Това за малко е лутена лупинга. Но също и не ми отваря... What off? Трябва някой да ти помогне. Ще го опраши иначе. Това е лесно. Опа, сега малко. Пичове! Още 6 чекпоинта. 4. Айде бе, ти няма ли да филмиш някъде? Това съм аз бе, кога филмам аз е. Оле, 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 оле! Тебе умина езика! Мале, как ще да се завъртя като някой ретант? Тука пра кънки на лед. О, е, бро, обаче не мога да ти прочитат. О, аз те виждам къде си. Еми, да, ти ме виждаш, обаче аз мога да кажа само едно. Finish him, bitches! О, е! Аз с тази кола никога не съм се състезавал, поне така мисля. Горе, сега време за рали. Рали с бързи коли. Защо ми накъсва играта, бе? Какво става? Това, дето аз най-го обичам. Мале! Мале! Ама... Добре, бе, защо... Ама то се! Ама то се хлъзга! На мен ми накъсва играта преди... Добре, преди малко няма никакъв проблем няма. Компа му загря, пичове. Когато компа това му не загря, от компа, бе. Играта умира. Това може от интернета да е. Добре, как така преди една минута нищо ми нямаше? Интернета само ти кажа, че е добре днес. Не се добре, обаче... Добре се, много ще спря. Да, ма имам прекалено много за наваксване. Дали ще успея? Димара е плътно по петите ми. Не трябва да пускам гаста, човек. То аз няма пускам, защото той е зад мен точно. Ох! Обърна се, добре. Малко добре, като се доближа до другите коли ми зацепва. Леле, маре! Уу! Пак, пак. Охо, добре. Добре, добре. Не, защо се обърна, бе?
fuck? А той е спуснал чекпоинта! Уху-ху! Йей! Днес късмета ми се усмихва до някъде. Чакайте ми само дали интернета ще доживее до края. Опа, yes. Аз съм на четвърта позиция вече. Аз съм на първо от самото начало. Wrong way! Как така бе? Давай спуснем чекпоинта. Не съм го взел! Как че не съм го взел бе? Аз ударих в скалата бе! Еми то и аз така бях и го взех обаче. Сега го взех, да. Чак сега, като съм вече на последна позиция. Е, ужас! На мен ми се стори, че го взех човек от първия път. Е той на мен така ми се стори. Оу, праснах се жестоко. Добре бе, как така ми зацепва бе? Шибана игра проклета. Мене ме настигат. Ох, колата ми се върти нон-стоп, фак, минаха ме. Не! Ох, та фак, колко мразя офроуда със спортни коли. Офроуд, да, съм на 8-ма позиция, на последна. Тей. Добре, не е нужно да псуваш, ретардца, какво да правя? Да, мале, това просто не знам как не взех чекпоинт преди малко. Там какво сте сблъскали така, бе? Чекпоинта на майната си. Крадеца зад мен ми взима от буста. А, много хубаво ще е, ако не ми забива. Аз как да играя като то ми зацепа и точно на завой. Добре, не коментири това през цялото време, плиз. Добре, обаче... А, той по скайпа ми пишат. А, ево, ево. И тока ми премина. Абе, е прекрасно. Рип ток. Оф, аз и кърдеца сме ненормални. Не! Майната му! А, много искаме да спечелим и се бутаме като идиоти. И двамата загубихме битката. Дримъра ни издуха. Не, крадец! То така става. Защо? Защо го направихме? Аз съм на трето място сега заради това. А бях на първо почти през цялото време. Даже не почти, а до сега бях. И гледай са! Два чекпоинта остават! И аз ще съм на четвърта, на трета позиция, защото с крадеца се бориме да сме на първа, на втора и накрая всичко оплескахме. Евала, брат. Абе, този, кой се зриви, бе? Вече съм на пета. Ужас. От 8-ма позиция на пета, горе-долу. Е, живи здрави, мерси крадец.